ти ли си? Нали помниш за вратата? Ох, май не успях да изчупя. Нарочно изключих алармата, да не те стресне. Да беше монтирал гилотина за по-голяма сигурност. Не те чух. Нали не се удари тук? Не. Връщам се от подводен риболов на Фалеорските острови. Удари ме риба чук. Ха! Страхотен десен. Не знам колко струвате като лекари, обаче чувството ви за хумор е на ниво санитари. По-скоро грубари. Забравих да ти кажа. Вчера сложихме аларма на система на вратата, обаче майсторът развали автомата, да ти предложа на рукля на мама. Що бе, нека мине през вратата още един път, ще се получи симетрия. Hi everybody! Какво става, бе? Да не сте катастрофирали. Вчера сложихме аларма на система на вратата. Ти как влезе? Нали аз доведох майстора за алармата? Що? Не работи ли? Работи. Само, че през деня съм е спрял, за да не ми пречи. Усмихнати всички в един измислен свят. Мечтаехме за рая, а вместо него ад. Бързаме, тичаме, падаме, смеем се, после се мръщим, а пък погледнем ли? Пак сме си същите. Отдавени вечно в думи и лица, посрещаме съдбата, не гледаме назад. Вярваме силно в доброто, да бъдем до край денорочно, винаги лекари. Винаги същите. Клиника. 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 Амарам да. Докторе, нали не е опасно? Не. Не. Ой. Слушам ви. Да. Докторе, успокойте ме, кажете, че не съм бременна. Нали няма да имам... Не, в никой случай. Извинете. Трябва да абортирам. Господи, мъжа ми се прибира утре вкъщи, 2 години не се е връщал от Габон. Напротив, всичко е в границата на нормалното за този период. На нормалното за този период. А! Ето го! Да! Видяхте ли го? Беше с черна маска, с торба на гърба и носеше пистолет. Искам да кажа, че за периода на менопаузата съм възможни някакви фиксации. Аз го видях съвсем пред себе си. Случва се. Някои жени дори си въобразяват в този период, че раждат телета с мустаци. Значи, наистина ми няма нищо и не съм
можете да посрещнете вашия мъж с високо вдигнато чело. А докторе, вие наистина ме успокоихте. Дреболи. Това е задължение за всеки лекар, госпожо. Габи, би ли изпратила госпожата? Да, разбира се. Довиждане, докторе. Довиждане, Допиште. Сестра. Довиждане. Абе, ще провериш ли дали имаме пеницилин, че ми трябва за един приятел? Мисля, че имаме. По 1000? Имаме и по 1 000 000. 1 000 000? Да, от тях имаме доста. А, виж, моля ти се и за едни папки отгоре на бюрото в моя кабинет. А сега излизам. Ще ти ги оставя в каста до бюрото. Ало! Няма да включвам алармата. Чао! Чихме ли, доктор Филипов? Ужасно съм изборена. Ако тая роди със сигурност, ще влезе в рекордите на Гинес. И мъже и също. Що не направиш пълно кафенце? Вие нали бързахте за кино? Вече не бързам. А, и аз. Знаете ли, че в хороскопа ви за днес пише, че... Всъщност бързам. Вие така не можете да тръгнете така изведнъж. Как така изведнъж? Панталонът ви не е изгладен. Как може да ходите с измачкани панталони? Ама аз имам и други! Ало? Полицията ли? Дежурния слуша. Току-що раних един човек. Той умира. Ако искате да се предадете на телефон 3-4-5-6-7-8. Не, не, не! При самопризнание се намалява 3 години от срока. Не! Ама той е крадец и убиец. Аз съм сама жена. Вие ли сте убитата? Не! Той има маска, фенерчи. Пистолет? На чие име е регистриран пистолет? Той може да се съвземе и да... Веднага си свалете чуропогашника. Простак. С негова помощ завържете нарушителя за най-близкия стол. Отстранете оръжието с кърпа, за да не заличите отпечатъците. И го претърсете. А какво друго да правя? Пращам патрулното кола да го прибере, ако до тогава не умрял. Да го пребъркам. Първо чуропогашник.
Що съм вързан? Къде съм? Не се притеснявайте, на сигурно място. Казах ви, че съм лекар, психоаналитик. Какво ще ми правите? Трапанация? Ще ми сменяте пола? Въпросите тук задавам аз. Кой сте вие? Какво правите тук? На непознати не отговарям. Аз пък не си казвам името на непознати престъпници. Пихла! Добре, да започнем по друг начин. Добре. Свободна ли си тази вечер? Имам два билета за първичен инстинкт. О! Какво ви е? Главата. Имам чувство, че някой му ударил с брадва. Не. О! Не, не, вратата. Значи, лекар, така ли? Дано нямате много пациенти. Всъщност, как стана? Ами, вчера са поставили алармената система и майсторът е развалил автомата на вратата и... Чувал съм подобни неща. Пише ги в глупавите романи. Какво искате да кажете? Вече няма значение. И това ли няма значение? Можехте да ме убиете. Ще говоря само пред адвоката си. Ама... Вие сте престъпник, крадец и убиец. За това си го заслужавате. Добре, а ако ви кажа, че не съм престъпник, крадец и убиец, ще ми повярвате? Не. Ето, виждате, няма значение. Всъщност, имате право. И как смятате да постъпите с мен, госпожо? Психоаналитик. Така, както се постъпва с престъпници. Вижте, защо не вземете тия пари и пистолета ще ви дам и да забравим всичко? Става ли? Опитвате се да ме подкупите с крадени пари. Крадени? Всичко, до което съм се докосвал в живота си, си е било мое. А какво пише върху тях? United States of America. Позна. $1000 за билет до Америка. Това са ми всичките спестявания. Давам ви ги, само ме... Всичко вече е решено. Искате да оставите дъщеря ми пълно сираче. Майка й избяга с един приятел. Знаете ли каква ще стане тя без баща? Каква? Странно е да кажа. Нали ви казах, нямам начин. Чувството за вина ще те съсипе. То ще тегне над децата ти и над децата на твоите деца. Ах, ти убийца на беззащитни мъже и на самотни деца. Моля ви. Дано да съм бил добър баща. Моля ви. Ти черен звяр. Защо? Защо дори пациентите ни смятат за жестоки, за безнравствени мазохисти, за извратени типове, за перверзни, за сексуални маняци, които правят експерименти с живи хора, за фетишисти, за судомити, за фашисти, феминистки! Ели, аз се върнах! Сеанс ли имате? Помощ!
тя ще му вие. Ако не може да се оправи сама, да... Това не е ли малко странна форма на лечение? Остави ни сами, ако обичаш. Тя е много добър психиатър. Всичко е за ваше добро. Някой ден ще се оправите. Ох, извинявайте, много съжалявам. Благодаря. Вие ме спасихте. Аз съм лекарка. А вие какво правихте тук с маска и пистолет? Писател! Много известен. Шекспир! Не Шекспир. Аз пиша криминални романи. Агата Кристи. Вие откъде познавате? Аз съм Чейз. Аз даже съм и така, Жор Сименон, вързан за този стол. Много ми е приятно да се запознае с трима ви. Ама не, ма вие... Вие знаете ли как се издържа една малка дъщеричка? Аз пиша по тия имена, защото иначе в редакцията вещат нищо да ми публикуват, разбирате ли? Аз ви нарекох крадец. А, вие ме нарекохте убиец. Чакайте. Мисля, че знам какъв е вашият проблем. Значи, в детството си сте имали нещо, което ви е водило до натрупване на отрицателни емоции. О, майка ми... А майка ви е била много жестока жена, тя ви е била. Да. Да, но вие всъщност сте изпитвали сексуално влечение към нея и сте ревнували от баща си и затова сте искали да убиете баща си. Е. И вашето супер его ви е потикнало към това убийство. Вие за това сте били маскиран. Как познахте? За това пишете криминални романи. Как се чувствате сега? О, много ми е добре. Знаете ли, готов съм веднага да отлита. Почакайте една минута. Ама... Нещата вече са оправени. Какво искате да кажете? Вие сте напълно здрав. Шокът премахва натрупаните отрицателни емоции. Вие сте излекуван. Няма да ми откажете едно малко уиски. Благодаря, нямаше нужда. Сега вие изпитвате чувство на благодарност към мен. Усещате топлина, която се разлива по вашето тяло. Вече няма да искате да изнасилите майка си или да убиете баща си. Шокът е преминал. Вие сте напълно здрав. Не знам как да изреза благодарността си. Искам да ви дам тези пари, които съм приготвил за Америка. Не. Но ли трябва да ви се отблагодаря по някакъв начин? Иначе може пак да ми се върне старото състояние. Ще се наложи? Не. В никакъв случай. Свършихте ли? Саше, имаме чудесен повод да празнуваме. Докторката е великолепна. Аз вече съм друг човек. Имам чувството, че ще ми се върне старото състояние. Не. Вие сте напълно здрав. От тук. Почакайте! Забравихте си... Тук. Много ви благодаря.
Успех в Америка! О! Това ваше ли? О, повече не ми трябва. Задръжте го за спомен. Странен човек. Писател. Писател? Така... Чудесно сте се справила. Момчета! Ели! Ели! Явно се опитал да бяга. Ама не, не, той е мой колега. Знаем, знаем. Знаете ли от кога го представяме? Действа... с детски пистолет. Ето. Вземаме го за веществено доказателство. Благодаря ви. Довиждане. Влез! Госпожа Зимбилска, извинявайте, обаче виждате какво става. Няма нищо, няма нищо. А важното е, че съм жива. Мой можеш да ме убие. Аз обаче се отървах. Утре ще оправят тая врата. Аз говоря за престъпника, дето го арестува полицията. А той беше и при тебе, нали? Какъв престъпник те арестуваха, Сашо? Сашо? Не мога да повярвам. Ама, чакай, той така се беше маскирал, че аз изобщо не го познах. Те нахлуха тука и го отведоха. А той какво правеше в този момент? Ами, нищо, седеше и държеше някакъв пистолет в ръцете си. Мила моя, мила, ти направо си извадила късмет, че не те е убил. Аз го познавам още от дете и е така, от такъв маничък. Абе... той да не ти е направил нещо друго, този развратен звяр. Глупости, той въобще не ме е пипал. Той... как можеш да си помислите, че Сашо въобще може? А мене ме хвана здраво през кръста. Завърза ми ръцете. И ми запуши устата. А после... после ми открадна парите. Спусна се през балкона. Тук у вас. И ме остави вързана. А, не мога да повярвам. А, не можеш. Само, че аз. Аз изплюх кърпата и изтърчах. Изтърчах да се обади в полицията. Е, вързана. Вързана? Е, с носа! Господи, това не е бил Сашо, а онзи... мислиш си, че като е маскиран, няма да мога да го позная. Открадна ми $1000. Господи, какви $1000? Ами, такива. Зелени. Зелени. И на бандерола пишеше $1000 за билет до Америка. Точно така, бях ги приготвила с тях да пътувам. Чу, къде знаеш? Да не си съучастница. Зависи кой как го разбира. Той ли ти каза за доларите? Не, аз имах един пациент, който ми разказа подобна история. Той беше писател.